неделя, 8 декември. Вие гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. На 8 декември празнуват българските студенти. Традицията датира от 1903 година. Тогава е бил отбелязан 15-годишният юбилей на Софийския университет. Премиерът Бойко Борисов поздрави всички студенти в профила си във Фейсбук. Той пожелава на младите хора днес да се забавляват, а отутре да наблегнат на книгите, за да си осигурят мечтаното бъдеще. Над 10 000 са резервациите в Банско. В Пампорово пускат втори лифт заради празника. Там вече по традиция в огромна шатра над 3000 кандидат-вишисти ще посрещнат празника. Полицията също е на крак заради студентския празник. Собствениците на хотели и заведения са предупредени да осигурят засилен контрол. Жандармерията също се включва за осигуряване на обществения ред. Предвидени са внезапни и чести проверки както на заведенията, така и по пътищата. Ще се следи за употребата на алкохол и наркотици, както и за техническата изправност на автомобилите. И още за пътната обстановка. Тир се преобърна и затвори движението през Рижкия проход. Инцидентът е станал до село Веселиново. Осигурен обходен маршрут, а трафикът се регулира от екипи на пътна полиция. Късно с нощи пък автобус и лека кола с сръбски регистрации се удариха челно на магистралата край Сливница. След това в автобуса отзад се е врязал и тир. Пътниците в автобуса са се отървани невредими, а другите участници в катастрофата са с леки наранявания. Най-вероятната причина за пътния инцидент е шофиране в нетрезво състояние. А ден след пожара в Студентски град, как прекараха нощта жителите на блока, който беше обгърнат от пламъците, на място е Мария Чавдарова. Тук пред 61-ви блок в Студентски град положението вече е спокойно. Пламъците, които горяха с нощи, бяха обхванали само първият етаж. Сигналът беше подаден малко преди 17 часа. Веднага на място са се отзовали екипи на спешна помощ и три пожарни. До мен е очевидец на случилото се с нощи. Здравей, какво се случи и как реагира? Слизах от асансьора с един приятел и още не момичета, и като се отваря вратата на първия етаж, гледаме от една стая и за дим отстрани, отгоре, отдолу, а тя е затворена. Веднага се обаяхме 112, беше 16:37, 6, нещо такова. И дойдоха след няма и 4 минути, почнаха да съдат хора с собственика, който беше на стаята, разбихме вратата. Оттам вече влезнаха си пожарната и се оправиха. Вътреш почнаха да гасят, но нямаше пострадали, няма. Какви са щетите в крайна сметка, след пожара, след пожарникарите? Две стаи са напълно черни, не стават за нищо. И ако си е вина на човека, който е в стаята, той спомена отговорността. Така смисъл. Аз видях един приятел, че така излизат по-рано. И те изобщо даже не се сетиха и да повикат. Бах ти момниците. Изобщо не се сетиха да звънат на 112. Да, звъни, звъни. А знаете ли кой ще поеме след това щетите? Ами зависи на който е вината. Добре. Положението тук вече е спокойно. Всичко е овладяно. Постепенно започва почистване на самите стаи. Благодарим ти много, Мария Чавдарова, наживо от Студентски град. И още за студентския празник. В следващите минути ще ви разкажем една история от Велико Търново, в която главните герои са двама студенти на по 50 години. Светлан Николов е на 48, собственик на малък бизнес и горд баща на една дъщеря. Към днешна дата обаче е студент трети курс, специалност медицинска сестра в филиала на Варненския медицински университет в Велико Търново. Бях в Чехия, там работих със семейството си. Имахме фирма за набиране на работници. Имахме приятелско семейство, които бяха парамедици. Почти всеки ден ни разказваха за живота на парамедиците. И реших и аз да се върна в България, да завърша това образование. В курса на Светлан попада и Диана Петкова, дългогодишен фармацевт и майка на две пораснали деца. На 52 години съм от град Лясковец. В течение на годините винаги съм искала да се занимавам с този род дейност. Диана и Светлан са най-възрастните студенти в трети курс на филиала, но само на години. Не и пожажда за знания. Цяло са нашите мама и тати в курса.
И двамата студенти са категорични, че искат да бъдат пример за това, че за мечтите възраст няма. След колко години откъсване от учебната скамейка отново решихте да се върнете? Ами, може би 20 години със сигурност са минали. На фона, че моята дъщеря е студентка втори курс в Пловдив. Дори миналата година, като завършвахме, тя се безикаше с мен, че съм зубраз, защото успеха ми наистина беше доста по-добър от нея. Така че за мен лично не е било трудно да залягам над учебниците. Края на краищата, аз винаги съм била с младежки дух и сега по никакъв начин не мисля, че чисто природно годините са толкова, но дето има една приказка, нали, акълът е много-много, примерно с 10-15 години по-назад. Студентският празник Диана и Светлан ще отбележат заедно с колегите си от курса. И двамата са категорични, че мечтите им не свършват до тук. И вярват, че на 50 всичко тепърва предстои. И още от темите от деня. Отново замърсяване на въздуха в София. Фините прахови частици са достигнали до 3 пъти над нормата през последното денонощие. 4 от 5 градски станции са отчели 50 микрограма от тях. Прогнозата е концентрацията им в рамките на днешния ден да започне да намалява. Заради регистрираните превишения и днес екипи на столичния инспекторат продължават се извънредните проверки за нерегламентирано горене на отпадъци. През последните дни са извършени над 60 такива. През зимата около 40% от замърсяването на въздуха идва от битовото отопление на дърва и въглища. В дни с мъгла то се задържа в приземния слой и поради котловинния характер на релефа на София се разсейва трудно. Поради тази причина Столична община защити проекти за безплатната подмяна на печките на дърва и въглища на 20 000 домакинства в София. По друга тригодишна програма пък ще бъдат монтирани филтри на комините на 2000 домакинства. Първите такива бяха поставени в кварталите Слатина и Красна Поляна. Ефектът е доказан. 80% е ефективността на използването на филтри. Програмата за филтрите сме насочили усилията към районите Красна Поляна и Слатина, два от районите, където знаем поради спецификата на районите, има много домакинства, които не могат да се включат в другите програми, а в същото време влияят на въздуха за всички нас. В момента са монтирани 7 или 8. До края на декември искаме колкото може повече да се стига да позволява времето. Разчитаме поне на 70-80 да бъдат монтирани, за да може да се усети ефекта от тях. 90% от тези филтри ще бъдат поставени в квартал Факултета. До края на годината се очаква да бъдат монтирани 180 филтъра. Столичната община призовава гражданите, които се отопляват на дърва и въглища, да подават заявление за участие в програмите. На сайта на airsofia.bg всички могат да следят в реално време измерваните стойности на фините прахови частици. От началото на месеца работи и специално мобилно приложение София Air. То известява за предприетите мерки при повишена концентрация на замърсители на въздуха. От Столичната община призовават гражданите, които имат информация за нерегламентирано горене на отпадъци, да подават сигнали на телефон 02-987-5555. От света 35 жертви при пожар във фабрика в индийската столица Нью-Делхи. Над 50 са обгазените. Голяма част от пострадалите са настанени в болнични заведения. Според медиците е възможно броят на жертвите да се увеличи. Фабриката се е помещавала в 6-етажна сграда в близост до жилищни кооперации. От съображения за сигурност, живущите са изведени от домовете им. На място има десетки екипи на полицията, пожарните служби и линейки. Води се разследване за трагични инцидент. За финал на емисията ни една спортна тема. С победата на Антони Джошуа завърши боксовият матч за световната титла в тежка категория. Двубоят между него и Анди Руис младши се игра в Саудитска Арабия. Британецът си върна поясите след 12-рундова битка и с единодушно съдийско решение по точки. В две от съдийските карти резултатът беше 118-110, а третият присъди 118-109 за 30-годишният боксьор. Двубоят започна по-добре за Джошуа, който още в първия рунд отвори аркада на Руис. Мексиканецът обаче бързо отвърна и няколко минути по-късно след негов удар и британецът получи аркада. Следващите рундове и двамата си нанасяха точни попадения, но като цяло бяха по-предпазливи, отколкото агресивни. Така Джошуа стана световен
световен шампион в тежката категория за втори път в своята професионална кариера. След мача стана ясно още, че е почти сигурно, че двамата ще се изправят за трети път един срещу друг на ринга. А какво време ни очаква, вижте в прогнозата. Новините в развитие следете на сайта ни, канал 3.bg. Спокоен неделен ден!